Здравейте! Европейският съюз е една страна, в която тече мед и мляко. Така поне би е видял всеки, който взима под внимание съотношението между труд и печалба. За средно 16 работни дни на месец получава един ЕУ депутат на Запад в зависимост от позицията си между 7000 и 15 000 евро на месец, плюс командировъчни, заседателен бонус и дневни джобни. Само джобните са 251 евро на работен ден в Брюксел и прави общо 4016 евро на месец. Членовете на Европейският парламент имат правото да назначават сами и персонала си. За тази допълнителни разходи им стоят на разположение допълнителни 19 364 евро на месец. Тези обаче не им биват изплатени. Независимо от това, трябва да са назначени многобройни членове от семействата на ЕУ депутатите, а на някои са издадени дори псевдодоговори. Освен това, всеки ЕУ депутат има правото на допълнителна, втора работа. Който успее да работи тази натоварена работа няколко години, има правото да се пенсионира предварително. И получава в момента средно 6000 евро на месец пенсия. Все повече ЕУ депутати се пенсионират преждевременно. Между 2006 година и 2008 възлиза броят им на 988 под 60 годишна възраст и около 143 под 55 години. Като цяло една много съблазняваща работа, която изкушава не само за семейни назначения, но и за вземането на решения в собствен интерес. Какво ли е съотношението при нашите евродепутати?